Рядко имаме време и случай да се обърнем назад и да си припомним просто какъв е бил животът някога. Онзи живот извън учебника по история, извън рамките на конкретните, важните, големите събития, макар че те неминуемо са му оказвали своето влияние. Как е изглеждало всекидневието по времето, когато за една фотография са се събирали членовете на цялата фамилия, и то в най-хубавите си дрехи, а самият акт на снимането се е смятал за сериозно събитие. Един такъв шанс ни се предоставя сега с фотографската изложба от архива на Атанас Киречиев, която може да се види в Културния център на Софийския университет до края на този месец. Снимките са правени в периода от началото на 20-те до 1944 година. Какво разказват те, кой всъщност е техният автор и какво значение има днес? Това, както разбрахте, ще бъдат темите ни в следващите минути. Аз съм Мариана Ганчева. Здравейте! Антоан Божинов, фотограф, преподавател, както разбрахте, не на последно място, организатор на фотографското биенале в Удар, е гост в нашето студио. Здравейте! Здравейте! Разбира се, вие сте и организатор на тази изложба, за която споменах в началото. Как се спряхте на архива на Атанас Киречиев с интересния прякор Дракуля? Къде го намерихте? Случват се такива случайности понякога. При една от обиколките ми е страната, когато се занимавах с един от проектите си, замръкнах в Смолян при един мой стар приятел, актьора Коля Пашов, който след като си поговорихме 2-3 часа, се плесна по челото и каза: тук има нещо за тебе. Извади един червен куфар мукавен с пиринчени ъгли. Такива куфари не съм виждал поне от 30 години насам, който беше пълен със стъклени негативи. И ми обясни какъв е човека и така нататък. Аз естествено с прибирането си в София почнах да ги обръщам, да ги сканирам. Направих тая колекция. Сега с откриването на изложбата предадохме този архив на Държавен архив. Тоест, има и още доста снимки вътре. Вие избрахте тези за изложбата, да, или? Те са няколко стотин. Няколко стотин? Да, а тук са 42-3. И някъде към месец и половина само с това се занимавах, защото е много интересно. Интересно е наистина. Да. Нещо специфично в тази техника от онова време има ли? То се оказва, че не е работено само с една техника. Доколкото разбрах, 28 година младежите, той е раждан 1900 година. Вие в последствие вижте неговата история. Каква е? Двама приятели, той и Данчев, ако се не лъжа, беше другото момче, решават да отворят студио и започват да снимат. Това е било първото студио в Пашмакла. Смолян. Бях забравила това име. Да. Сега на изложбата си го припомних. Пашмакла, Смолян. Да. И започват с студийна фотография, с големите дървени кутии, старинен апарат, стъклени плати, класическа технология. По това време, 20-те години, 30-те, те са били вече доста по-качествени, отколкото да речем в края на 19 век. Но все пак техниката е сравнително тромава за работа. Това говори за един буден ум, витални са хората, защото точно как са научили занаята, как се правят това също тия е неща. Интересно. Как се е ставало фотограф? Нямам представа, но Атанас определено има такива позиви артистични и това се вижда и в снимките в крайна сметка. Трябва да ви кажа, че професионалните фотографи, специално българските по това време, са пазили доста стриктно правилата на занаята. Снима се така, осветява се по този начин, нещата не могат да се мърдат. Той си позволява да бъде новатор. Той може би не е знал. Което е в него в плюс. Така че неговите снимки са малко по-живички. Както и да е, първите снимки, които са от края на 20-те, 30-те години, са повече студийни портрети. Оттам можеш да съдиш за времето единствено по антропологичните белези, по модата, по обличането и така нататък, нали, как са обличали ученици, курсанти и проче, войници. Босите деца ми направиха впечатление, добре облечени. Това става малко по-късно. Официално облечени с най-хубавите си дрехи, боси. Явно някъде в края на 30-те години или началото на 40-те, не знам, в техния инструментариум
се е появил мехов фотоапарат с по-малки размери, предполагам Цайсикон, защото една голяма част от снимките, които са показани в изложбата, са вече на филм 6:9, т.е. на гъвкав материал, не на стъкло. И това се вижда и от раздвижването в самите картинки, нали, че малко по-лесно е ставало цялото нещо. И тогава вече виждаме живота на Смолянския край. Това, което беше най-интересно. Каква картина се очертава? Какъв разказ на живота в Смолянския край? Ами доста будни са били смоленчани. Аз съм от другия край на България, с тях се познавам само така при периодичните ми ходени. Това са разкошни хора за мен. Родопчани са страхотни хора. Това са значи, определено интелигентни, определено с един духовен така заряд, с интереси. Непрекъснато си организирали различни излети. Прекрасно е там, нали, около езерата и така нататък в целия този край. От една страна там е 21-и пехотен средногорски полк, което е място за казарма, там има войници. Също така виждаме някои неща от историята, които са запечатани определено важни. Ще стигнем и до онези снимки, така наречени. Да, примерно виждаме едни такива малко недодялани физиономии в селски от днешна гледна точка дрехи. Оказва се, че това са българо-мехамеданите, които за първи път са свалили фереджетата и потурите и са почнали да се обличат като граждани. Светски, да. Едно също историческо събитие. Имаше доста сватбени снимки. Скъпо удоволствие ли е било да си поръчаш сватбена снимка, фотограф? Значи аз нямам представа, но предполагам, че след като има доста, значи не е било толкова скъпо. Да. Нормално е да се правят сватбени снимки. По една. Да, снимки, това, което мене ме отчуди, нали, че видях снимки от погребения. Примерно, една традиция, която е изчезнала, да. Говорихме с вас в предварителния разговор. За първи път ли видяхте такива снимки? Ами нямам спомен. Може би съм виждал, но нямам спомен снимки от погребения. Знам със сигурност, че Колев-ичето примерно е забранявал не е давал да го снимат. Защото е мислил, че да, и това е било много широко разпространено. Че духа му ще бъде запечатан. Вкарването на образа еди къде си и така нататък, нещо, което и за мостовете му става същото. Да. Въпрос, но тук това не го виждам защо сега го няма, защото не знам как ще вземеш духа на умрелия, той вече е отишъл някъде там. Може би някакво чувство за приличие, че може би не трябва да се снимат хората умрели. Изчезнала просто тази изчезнала. Това го няма сега. Между другото, имената на фотографиите ми направиха впечатление. Те на Атанаски Рачиев ли са или вие ги добавихте? Значи аз направих едно проучване. Всъщност, другия ми приятел там, Коли Дамянов, е историк, който издава научния алманах Родопика и така човек, на когото може да се разчита. Така че той направи всичко възможно да се сведе максимално, колкото можем, нали, информацията за това, кое къде е приблизително времето, по което се е случвало това или това нещо и така нататък. Да, защото те са доста описателни. Мога да цитирам едно име. В студените зими и дълбокия сняг файтонът на пашмаклийския околийски началник се заменя с шейна. 1930 година. Те са цял разказ. Така върват година след година. Сравнявате вие Атанаски Рачиев с един световно известен немски фотограф от началото на 20 век, Аугуст Зандер. Какви са приликите? При положение, че Атанаски Рачиев всъщност не се е смятал за професионалист. Ами да, значи това е интуитивно при него определено. Аугуст Зандер е, как да ви кажа, жалон в фотографията въобще. Като се има предвид, че с зараждането на процеса и неговото просмукване във всички области на битието, така или иначе, през 19 век, фотографията все пак се е имала за нещо много представително. Нали, наистина хората са отивали там специално, това е било празник и така нататък и така нататък. Зандер може би е един от малкото, които излизат с тежката дървена кутия навън
и почват да си намират обектите, като той имал много строга типологична схема в главата си. Нали, като чист немец, абсолютен, много подреден човек, той е решил ни повече, ни по-малко да направи социален разрез на обществото от Ваймарската република. И там има ни такива хубави заглавия, като секретарка в офис, банков чиновник, бездарен актьор също има. Нали? Този тип също да, той ги е разделил на 7 групи, по не знам колко си подгрупи, така нататък и така нататък. И съвсем последователно и съвсем рационално, нали? Което не отменя виталността на неговите произведения, се е захванал да подрежда немското общество, да го класифицира, да го типологизира. А това при Дракуля се получава някак си неволно. Нали? Но определено има набито око за типажи. Да. За типажи, за странности. Всъщност типажите изкарват истината. Да. Нали? Не точно това подредено, което е в представите на хората, а това, което се вижда. Нали? Това, което ще видиш в селската кръчма, това, което ще видиш на улицата. Сега не може да се случи, примерно в днешно време, да си направим снимка отвън на улицата в снега с пушки в ръце. Нали, това е малко, но тогава е можел. Уникални ли са снимките на маршируващите есесовци в Смолян? Аз лично не бях виждала такива снимки. Аз също. Българи есесовци на парад в Смолян. Не, те не са българи. Не бяха ли българи? Не са българи. Това е разквартирована немска част. Немска част. Все пак по това време... Разбрах, че има и българи вътре. Да, по това време ние сме били съюзници. Да. Тая армия е била разквартирована и е живяла там и както се вижда от снимките и от другите снимки, просто са си живели съвсем добре. Нали, с българското население. Между другото, аз съм чувал и от баба ми такива спомени, че с немците тук не е имало проблем. Говоря като нация, говоря като хора. Да, снимката представяше почти манифестация. Усмихнати хора, които се радват на есесовците. Ще дойде при тебе и ще ти каже, виж какво трябва ми една кокошка, колко струва, нали? Ще я плати ако. За това е ставало въпрос. А другите с вирнати десни ръце са били бранници, които са също от това време. Сега това не подлежи на коментар. Какво било, що било и как било. Просто такъв е бил живота, такъв го е снимал Атанас и неговия приятел. И всичкото това излиза. И като направиш така, събереш парченцата на пъзела, се получава тая картинка на Смолян преди 1944 година. Още малко ще поговорим с Антоан Божинов за архива на Атанас Киречиев. Каква е всъщност неговата съдба? Зависани в снимките му, ние пропуснахме съдбата на фотографа Киречиев. Какво се случва с него? Трябва да се вкара този ключ, защото той може да обясни защо са такива тия снимки по някакъв начин. Атанас е роден 1900 година и съвсем малък, бих казал, още дете, заминава на Горбет в Гърция с двамата си чичовци. Отиват до там. 12-13 година обаче тръгват да се връщат, защото нещо не е станало работата. Имаше снимки от Ксанти в Гърция. Да. А те са били в драма. Да. Всъщност. И точно в този момент започват военни действия. Това е Балканската война. Между турски и български части, въпросният 21-и пехотен средногорски полк. Те съответно се придвижват по билата. Действията се водят долу в ниското. Докато в един момент изпукали пушки, той така обяснява, нали? И на какъв пост попаднахме, оказва се, че на български. Нали, ги водят при полковник Серафимов. Всъщност полковника веднага е изпратил двамата възрастни с войници до техното село, Чукманово, да се провери дали това са тия хора, не са диверсанти, но малкото момче, малко, той е било 12-13 годишно, но е бил нисък на ръст. Го оставили там и съответно го попитали, искаш ли да станеш войник? Кое момче на 13 не иска? И го направили се го син на полк.
Сега тук любопитната подробност е, че другия полковник, който по неговите думи непрекъснато мърдал с устни, даже като